Здравейте! Горд и смирен съм да получа наградата Рицар на истината от Българския хелзински комитет. Това признание означава много за мен, още повече, че идва от организация, която през целия ми съзнателен живот съм свързал с защитата на правата на човека, с страстната борба за истината. Спомням си кога за първи път чух за Хелзинския комитет, не за българския. Това беше преди да бъде създаден българския. В детството ми по Радио Свободна Европа, когато чувах тази митична организация, която някъде отвъд ефира успява да разбере за нарушенията на правата на човека от нашата страна на железната завеса и успява да води отчет и да обещава справедливост за тези, чието права са нарушени. Беше дълбоко мотивиращо да знаеш, че някой там в свободния свят не те е забравил, следи и се бори за твоите права. Беше лъчно вдъхновение да знаеш, че хора пък от тази страна на завесата, като академик Сахаров и Елена Бонер, имат смелостта да поддържат усилията на Хелзинския комитет и да го снабдяват с информация за нарушение на правата, каквато и да е личната им цена за това. Мисля си, че тогава открих на кого искам да пличам, когато порасна. След всичко това, днес участието ми в церемонията тук е нещо нереално, също време изключително значимо. Искрено благодаря за това признание. Понятието за истината е като пъзъл, при който всеки от нас държи и вижда един елемент. Всеки, който има смелостта да говори открито и честно за парчето от истината, която сам вижда, мотивира други да говорят за тази част от пъзъла, която те виждат. И това води до вдигане на завесата върху цялата истина. Никой няма ексклузивно право или достъп върху цялата истина, но всеки може да повлияе или да попречи върху разкриването им. Особено важно е всеки да е наясно със своята роля, особено днес, когато съществува тревожна тенденция, в която авторитарни режими по целия свят злоупотребяват с термина предател и изменник, за да стигматизират тези, които говорят истината за своята страна, за своята власт. Този перверзен подход към истината подкопава същността на демокрацията и на свободата. И той не е ограничен до определени страни и региони, не само Русия, Китай, Саудитска Арабия са виновни в това. Този модел е толкова атрактивен, че става заразен. Всеки авторитарен лидер иска да го следва. Затова задачата на всеки от нас, не само на журналистите, е да бъде рицар на истината, за да докажем, че този модел не е устойчив. Че идва момент, когато всеки авторитарен лидер трябва да плати цена за опитите да потиска истината. Това стана успешно веднъж в нашия живот, 89-та година, защото не стане успешно още веднъж. Като носител на наградата Рицар на истината, чувствам допълнителна отговорност за защита на ценностите, които Българския Хелзински комитет защитава. Ще направя всичко възможно заедно с колегите си да продължим да пречим на тези, които пречат на истината. Благодаря ви много!